И здравейте хора, аз съм Алекс Нигеймър и ще говорим защо Лазар, ако видите хареса, дайте палец нагоре, ако видите не хареса, дайте палец надолу, абонирайте се за трите ми канала в YouTube, последете на всички социални мрежи и да видеото ви хареса. Ще говорим защо Лазар Пърлев не става за инфлуенсър. И гледайте видеоклипа до края, да ви бъде интересен. Защо не става това Лазар Пърлев за инфлуенсър? Защото нищо не му струва, защото много тъпо се прави инфлуенсърство. И ти като го да правиш е много скучно, освен да си западиш някои клипчета. Защото в инфлуенсърството е много скучно, което нищо интересно не се прави, освен никакви тъпи неща. И ако правиш и битки, също тъпо. Лазар не си струва да бъде инфлуенсър в TikTok. Няма време да се откажа, защото това не е тъпото нещо, което аз се навех с инфлуенсъра си в TikTok. По-добре си вора, Лазаре. Колкото и инфлуенсър, тъпотия, инфлуенсър с тъпотийство в TikTok.